Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм водещата Вики, а вие сте с първото предаване Подиум. Останете с нас, за да видите. В първия епизод на Подиум ще ви срещнем с певицата Николина Чакърдъкова. Тя ще ни разкаже много и откровени лични неща за себе си и за семейството си и ще ни покаже част от собствената си колекция с народни носии. Ще ви срещнем и с фитнес инструкторите Таля Христова и Светло Николов. Те ще ни дадат изключително полезни съвети за здравословното хранене и ще ни покажат упражнения, с които да поддържаме добра форма за лятото. За финал ще отидем в студиото на Коса и стил, за да променим участничката ни в пълна промяна Марина, която ни потърси, за да й помогнем да премине от един небрежен и спортен стил към бизнес и делова дама. Намираме се на едно много странно и необичайно място. Не сме в студио, а се намираме в автобуса на Николина Чакърдъкова. Изключително ми е приятно. Здравей, как си? Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря, добре. Тук на русенска територия се чувствам добре. Страхотен автобус, наистина поздравления. Изключително уютно място. Благодаря. Наистина автобусът ни е прекрасен, може би защото ние си го, как да кажа, произведохме дизайнерски и най-вече защото това е моя втори дом. Освен в родната си къща в град Гоце Делчев и там, където живее моето семейство, дори мога да кажа, че по-голяма част от живота ми в момента минава в автобуса и за това го направихме с много любов, много удобство, за да можем да пътуваме, да почиваме. Винаги съм казвала, че хората, с които работя, искам да се чувстват много добре, за да може след това да дават всичко от себе си на драгите зрители. Изглеждаш позитивна, успяла, въобще човек лесен за общуване. Ако не познаваше Николина Чакърдъкова, какво би искала да научиш за нея? Не знам дали има още нещо, което бих искала да науча за нея, защото 15 години съм на голямата сцена и моето верою и политика и, как да го кажа, мисия беше и си остана да бъда каквато съм в живота, такава и на сцената. Опитвам се и мисля, че съм позитивен човек. Не живея два живота, един на сцената и един извън него. Не се правя на това, което не съм. Дори винаги казвам, че аз съм част от всички останали хора, с нищо по-различна. Опитвам се, пак казвам, да бъда максимално позитивна, защото в днешното трудно време и това трудно се постига, но когато го постигнеш, живееш в хармония. Това е нещото, което те радва в живота най-много? Мене всичко ме радва. Аз се научих да ценя живота, защото през последните 7 години назад във времето преминах през много трудни перипети. Преминах през неща, които здравословното ми състояние беше много тежко. Дори 3 пъти си задаваха докторите въпроса дали ще ме има утре. Така че не ме питайте мене, аз живота го гледам по съвсем друг начин. Не препоръчвам на всеки един човек да гледа позитивно на живота. Всички имаме навика да казваме, трудно се живее, не се живее хубаво, но в крайна сметка най-голямото богатство наистина е здравето. И да можеш да се радваш на малките неща. Така че и другото, което съм разбрала, че да не чакаме някой да ни направи хубавото. Ние всеки ден трябва да се опитваме първо да се усмихнем, да кажем добър ден, благодаря ти Господи за това, че съм жив. Наред с трудностите можем и да се усмихнем, можем и да бъдем щастливи и ние да си търсим щастието по някакъв начин. Той няма да ни намери само. Трябва да го потърсим и няма как то да ни намери. Така е, разбирам те напълно, но мислиш ли, че трябва човек да стигне дъното или да мине през болест, през нещо да се случи в семейството му? Питам те, защото хората напоследък са изключително мрачни, мрънкащи, не се радват на малките неща, не се радват сякаш на нищо и не знам защо така се получава. Каква е твоята гледна точка? Това, през което минах, не го пожелавам на никой, за да осъзнаят какво нещо е живота. Но в крайна сметка всички трябва да знаем едно. Единствено живота ни е подарен
от Господ, от своите родители и така нататък. За всичко останало се воюва, за всичко останало се работи, за всичко останало трябва да тичаш, няма кой да ти го даде даром. Така че в този ред на мисли българите сме малко негативни, защото очакваме само подаръци да получаваме от живота. Да ни подарят работа, да ни подарят голями заплати, да ни подарят така веселие, да ни подарят нещо. Никой на никой не прави подаръци в този живот. И за да аз така го разбирам, единственият най-голям дар това е здраве, това е живота. Дори и за здравето си ние трябва да се грижим. Когато злоупотребяваме със здравето си, с тялото си, претоварваме и така нататък, понякога има една приказка, пукаме се за глупости и не осъзнаваме как нараняваме тялото си и рано или късно той ни го връща. Защото някой ще каже да, лесно е сега на Чакърдъкова, тя от високо, има всичко. Не, аз съм нямала нищо. Това, което имам в момента, съм го постигнала с много любов, много труд, без да се откажа. Плакала съм, тръшкала съм се, но никога не съм се отказала. Никой даром не ми е подарил положението, в което сме в момента. Така че аз умея, ако ме питате, така отварям една скоба, ако ви покажа моя телефон, той е от най-евтините и най-обикновените. Трябва да се научим да не робуваме на вещите, да не робуваме на статусите, да не робуваме на марките, защото в крайна сметка човек може и с колко му трябва на човек, 2 филии хляб, намазани малко с лютеница, малко сирене, за кому е нужно по 5 телефона, по 5 коли и сами не осъзнаваме понякога как влизаме точно в това комерциално време, в това материално време, което в един момент ни прави нещастни. Едните ги прави щастливи, а тези пък, които го нямат, ни прави нещастни. Защо? Нима аз, когато бех майка, съм била на малки деца, децата си не съм ги гледала с памперси. Бехме с пелени, прали сме, простирали сме, гладили сме и пак сме изгледали. 2 прекрасни деца съм изгледала. Така че има база за сравнение. Кое ни прави щастливи и кое нещастни? И ако отворим една скоба да си зададем въпроса, защо сме нещастни? Защото до голяма степен много от хората, пак ще кажа, робуват или искат онова голямото материалното, което не е най-важното. Мислиш ли, извинявай, че те прекъсвам, мислиш ли, че това им се показва по телевизията и за това техните приоритети са такива? И това го има. И това го има, да, то особено при младите, аз ще го нарека много грубо и не трябва да излиза от моята уста, но пълно промиване на мозъците или един измислен свят. Показва им се един измислен свят. Това не е реалният свят. Това не е истинския живот. И пак казвам, като един млад човек и той иска да има и така днес и веднага. Без да си зададе въпроса откъде. Още не са завършили, искат да са директори. Още не са завършили, искат по 5000 лева заплата. Няма как. Трябва да работиш, трябва да инвестираш и парите са, как да кажем, заплатата и парите са награда за изработен, за положен труд. И има едно друго нещо, което ми прави впечатление. Когато младите хора отиват да търсят работа, не питат аз какво ще работя и какво мога да дам, а първо пита колко пари ще получа. Да, ти ще получиш, когато видим какво изработиш, ако не можеш нищо да правиш. Така че създава се един изкуствен свят, но аз мисля, че родителите трябва да възпитават у децата си други ценности. Така поне аз мисля. Така, сега като каза родителите, и аз от позиция на майка, която има малко дете, на какво трябва да научим децата си? Кое е най-важното нещо? Аз мога да ви кажа аз на какво научих моите деца. Имам син на 26 години, дъщеря на 22. Казвала съм го много пъти и пак ще го кажа. Пожелавам всеки му родител деца като моите. От сърце го желая. Но те не станаха готов продукт, просто е така. Най-важното, на което ги научих, на труд. Да се трудят. От малки те работят, покрай мен, покрай баща им. Синът ми, когато беше 6-ти клас, продаваше сладолед. Дъщеря ми винаги се ме учила като момиче да почисти, да замете, да окоси тревата, да почисти цветята. Да им създадеш навици да се трудят, защото в момента това, което виждам, масово те не знаят какво е физически труд или умствен.
младите хора, има хора... се срамуват от него. Има хора млади, на 30 години, те нямат по един работен ден. Те не знаят дори какво е да се трудиш. Това, на което аз научих децата си, че никой даром нищо не дава. Те трябва да си го изработят, трябва да учат, много да учат, за да могат след това да се развият интелектуално и в пространството да намерят своето място. Винаги съм им казвала, че в пространството има много пари, но трябва да имаш акъл, трябва да имаш образованието, да си ги намериш и да си ги изработиш и да ги вземеш. Никога не учех децата си да кажа спокойно, майка ви е популярна, майка ви е известна, вие не берете гайле за нищо. Напротив. Винаги съм била по-строга, отколкото дори е нужно, но сега той вече е на 27 години, дъщеря ми на 22, освен едно голямо благодаря за това, което са в момента, те друго не казват. Самите те са щастливи от това, че съм ги възпитала по този начин. Защото като беха малки, те не разбираха защо другите деца не работят, а те работят. Защо другите деца имат скъпи маратонки, а те нямат скъпи маратонки. И се казваха, мамо, ти нали си известна? Защо се нас накараш да работим? Защо не ни купуваш? Винаги съм казвала, че ако искат нещо, когато пораснат, те ще си изработят и ще си купят това, което искат. И най-важното, пак казвам, да ги научиш на труд. В момента и двамата са успели, дори мога да кажа, преуспели в живота. Дори на 27 години синът ми взема много високи постове в фирмата, в която работи. Той е представител дори за Европа в Америка, в една огромна издателска компания. Дъщеря ми, телевизионер, певица, всичко работи. Всичко. Даже не знам. Един ден, като се омъжи, със сигурност много ще ми липсва, защото тя е второто ми аз. Кога беше първата ти изява? Има една много банална приказка, ама много банална. Откакто се помня, се пея. Това се отнася за мен, защото спомням си от първите ярки спомени вече от детската градина. В детските ясли не си спомням, нямам спомен. Спомням си в детската градина и тогава не можех да си обясня защо. Защото в моето съзнание малко детско всички трябва да могат да пеят. Защото в моето семейство мама пееше, татко, брат ми, сестра ми и аз. Всички пееме. И аз съм расла в среда, пееща среда. И за мен е било някакси непонятно, защо той не може да пее. Този до теб или така нататък. И моите ярки спомени са вече от детската градина, когато следобед ни караха да спим, нали така, следобедно време, но на мен като не ми се спи и винаги лелката, готвачката, ме викаше долу в кухнята, в следобедната почивка и се казваше, нагалено ми викаше, коне, айде леле, ти ще пееш, аз ще си почистя, нали, кухнята, това където е готвила. Това няма да си го забравя, леля Цеце, се ме караше да пея. Майка ми, като идваше да ме взима от детската градина, и казва, пак не си спала, ти си пеела на леля Цеце. Така че това ми са първите спомени да съм била на 5 години, на 6, когато си спомням, че винаги пеех. След това от 1 до 3 клас си спомням първите песни Штъркел, шарен, дългокрак. Я за тракай, трака, трак, штъркеле, дългокрак. Я за тракай, трака, трак. Помня си дори и песните. След това в училищния хор бех солистка. След това в градския ансамбъл. След това дори като майка, аз като си родих децата, пак се върнах в ансамбъла да пея. Държавен ансамбъл Пирин бех. Не помня някога да не съм пяла. Дори си спомням песните от моето детство. Напоследък стана все по-модерно да се храним здравословно и да разберем като цяло какво представлява храненето. За мен също като млад човек темата е доста интересна, предполагам и за вас. Затова се намирам в бирария Хулиганс, където съм с Таля Христова и Светлю Николов. Ще си позволя да им говоря на ти, тъй като се познаваме. Здравейте! Изглеждате чудесно, както винаги. Благодарим ти. Ти също. Благодаря. Сега директно към една от най-предъвкваните теми – диетите или режима на хранене.
Най-лесно за всички от нас е да отворим интернет, да изберем една диета и да кажем: аз решавам, че ще спазвам тази диета или този режим на хранене и ще отслабвам. Има ли основни правила обаче, които трябва да знаем преди да пристъпим към една такава промяна или не? Ами, когато говорим на тази тема, има толкова много информация, че аз ще се опитам да кажа нещата много простичко. Първо искам да обясня, че не харесвам думата диета. Харесвам думата, примерно, начин на живот, хранителен режим за известен период от време и този хранителен режим да ти стане начин на живот. За мен всяка една диета не завършва с добър край. Значи, обикновено хората прибягват към някакви диети, свършват диетата, те постигат своите резултати, доволни са, обаче после никой не ги учи как те да продължат да живеят. И тогава идва проблема. Ако зрителите са наясно с едни прости правила, които са свързани с храненето, ще могат да се изяснат и как да живеят, как да се хранят и да живеят по този начин. Има 4 правила в храненето, те са много простички. Първо, каква е суровината, която ние консумираме. Второто правило е как е приготвена тази суровина. Значи, ако едем месо, как го приготвяме. Ако едем зеленчуци, как ги приготвяме. Третото правило е по кое време на денонощието какво консумираме, нали, какъв тип храна консумираме. И четвъртото правило, какво е количеството храна, което ние поемаме. За 24 часа с някъде съотношението трябва да бъде 65 към 70% въглехидрати. Това пак зависи от това човек как изглежда. От 25 до 30% трябва да е протеин и между 5 и 10% трябва да е някъде мазнината в храната ни. Тук трябва да сложим един голям въпросителен. Въглехидратите биват два вида. Едните са сложните въглехидрати, другите са простите въглехидрати или така наречените бързи и бавни въглехидрати. Сложните въглехидрати са тези въглехидрати, които ни дават енергията, които минават много бавно през организма. Ние ги усвояваме, дават енергията на организма и не се трупат като мазнина, ако са в премерени количества. Това са картофите, ориза, всички бобови насъждения, ядките, семената, овесените ядки и така нататък. Значи без това нещо ние няма как да храним тялото, няма как да храним мозъка, няма как да горим мазнината, защото има едно правило, което гласи следното. Мазнината гори в огъня на въглехидрата. Тоест, ако ние не поемаме въглехидрат, има много диети, които са свързани само с протеините. Ние няма как да изгорим тая мазнина, защото не поемайки този бавен въглехидрат, организма няма какво да гори, отива към протеина, т.е. към мускулите, започва да гори мускулатура и пази мазнината за следващ лош период, в който ние не му подаваме храна. Много е простичко. Значи всички, да кажем, ядки, сурови ядки, са също бавен въглехидрат. Пак казвам, много трябва да се внимава с количествата, които поемаме като въглехидрат и по кое време го поемаме. Значи, ако ние слабеем, вечер не е хубаво да поемаме въглехидрат. Говоря за бавния въглехидрат, за сложния въглехидрат. Простите въглехидрати, това са всички храни, които са от бяло брашно, бяла захар, сладки, сладкиши, сладоледи, всичко, което газирани напитки, има много такива прости въглехидрати. Започнах с въглехидратите, защото това е нещо, от което се пълнее. Но в никакъв случай въглехидрата не трябва да бъде изключван от ежедневието на човек. Фитнес инструктори сте и двамата. Защо да предпочетем фитнеса пред останалите хиляди методи, които ни се предлагат? Йога, пилатес, канго, все по-модерни, все по-различни, по-интересни за хората. Защото сме много добри и двамата. Всеки има предпочитание. Значи въпросът може да е и отговорът да е доста спорен за доста хора. Така че фитнесът според мен развива с физическо натоварване с тежести тялото като цяло и много добре оформя мускулите в човешкото тяло и по този начин визията се подобрява. Както с допълнение, с хранителен режим. Така че лично аз предпочитам да ходя на фитнес,
много пъти съм имал възможност и приятели при нас са ме карали да отидем да пробваме да видим какво е това йога, нали? Но за мен е лично като изживяване. Йогата и изометрията в фитнеса. Значи фитнеса е една компилация от всички тези спортове, които ти избори. Нали? То даже не е спорт. Йогата не е спорт, е начин на живот. Начин на живот по-скоро и упражнения. Фитнеса е компилация от всичко. Затова предпочитам. Ако искам, днеска ще направя изометрията в фитнеса. Ако искам, други ден ще правя в тайбото подскоците, лицевите опори, всичко останало, нали, ритниците в тайбото и така нататък. Разбираш ли, фитнеса ги събира всичко в едно. Плюс тежестта, която никъде другаде няма. А тежестта е нещо много важно. Всеки използва различни тежести в зависимост от възможностите. Но без тежест няма как да направиш този хубав релеф на тялото, който всички се стремим към него. Така, вече сме в залата. Първо забелязах, идвайки към входа на фитнеса, че сме облечени по малко по-различен начин. Искам да те попитам, има ли значение как и с какво облекло трябва да се влезе в фитнеса или просто е необходимо да ти е удобно? Важното е за дрехите във фитнеса е да можеш да извършваш всякакви движения. Друго много важно нещо е маратонката. Маратонката трябва да е със система, която да щади твоите стави, т.е. глезените, коленете, тазобедрените стави, да е ето тук, да е много здраво стегната, за да може кръка да е стабилен и на пръстите трябва да е мекичка, за да няма наранявания. За да няма подбиване евентуално на ногтите, ако хората извършват аеробна тренировка. На пътеката, например, се получава това за подбиване на пръстите. Ако не е удобна обувката, след това има 1-2 дена може да не разпълва. Да, аз лично съм го изпитвала това. Но в този вид в залата не се тренира, нали? Сега няма да го връщаме. Добре, следващия път. Следващия път задължително ще бъда върнат. Косите на жените прибрани задължително. На ръката си винаги имам ластик. Хубаво е да е прибрана с ластик, не с шнола, защото при самите упражнения, примерно ако накараш дамата да легне по гръб, шнолата пречи. И става едно развързване, пускане на коси. Косата се прибира дали на опашка, дали на кок. Идеята на това прибиране е да не пречи, защото... Да ви е удобно. Трябва да ви е удобно. Така да е прибрана косата, да ви е удобно при различните видове упражнения, когато почнете да ги изпълнявате. Дрехите да са свободни, да може да извършвате всякакви движения. Никой не гледа в залата кой с колко скъпи дрехи е, какво... Да. Тук не става въпрос, извинявай, че те прекъсвам според мен, за скъпи дрехи, доколкото скрупулите от това, че хората, влизайки в тази зала, не изглеждат перфектно. Да. Поне от начало. И много от жените се притесняват да облекат трико, да облекат нещо по себе си, защото има много забележки по тялото им, които те не искат околните да виждат. Затова съм облечена по този начин. И идеята е да покажа, че могат да са с много свободен анцун, който по никакъв начин да не очертава телата им и да се чувстват комфортно. Това е. Добре. Следващия ми въпрос е колко време преди да започне една тренировка трябва да си се хранил или да не си се хранил, да си пил или да не си? Хубаво е половин час преди тренировка да си приключил с храненето, като храната, която трябва да поемеш, съотношението на въглехидрати към протеини е 70 към 30 или 60 към 40 в полза на въглехидрат. Значи трябва да заредиш с бавен въглехидрат, за да имаш енергия да извършиш всичките тия неща, които ще правиш. Дали ще правиш анаеробна тренировка или аеробна тренировка, на гладно не може. Колко време трябва да си отдели човек за една тренировка? Тук мненията са много различни. Аз ще кажа моето мнение. Една тренировка за човек, който е работещ и който не е бодибилдър, а е нормален човек, не повече от 1 час. С анаеробната част и аеробната част. С загряването, тренировката трябва да приключи за 1 час. Ако тренираме примерно от 3 до 4 пъти седмично, което за мен е максимално.
Много колеги го правят по 2 часа, тренират клиентите си, но за мен това е излишно. Нали, ти можеш да свършиш цялата си работа за 1 час, зависи от интензивността на самата тренировка, от тежестите, които ползваш, колко почивки правиш между сериите и така нататък. Една тренировка се дели на 2 части. Аеробна част и анаеробна част. Аеробната част е свързана с кислород и тя гори мазнините. Тоест, от всичките тези уреди, които виждам, трябва да започнем задължително с някакво загряване, за да не бъдеш контузена. Пазиш тялото. През цялото време идеята на фитнеса не е само ти да слабееш и да оформяш тялото си, но и да го направиш, да го запазиш здраво тяло. Нали? Градим здраво тяло. В край на краищата всичко е за здраве. Да. За добра визия, здраве. Добре. Сега, мога ли да опитам? Това са велоаргометрите или така наречените клиентите ги наричат колелета. Тези колелета са 2 вида. Това е колелото, което е по-легнал вид, нарича се тарга и е специално предназначено с хора с проблеми в коремната област. Това е нормалният велоаргометър. Много от клиентите правят грешката, направо сядат на колелото, оставено по същия начин от предния клиент. Извинявай, каза за коремната област, т.е. това колело не е предназначено за такива хора, така ли да разбирам? Ами по-трудно им е. По-трудно им е, защото коремчето им пречи. А когато легнат назад, да, ето виж пригъването, да. Виж, сега това ми е късо, аз съм така, тук ако нали имам коремче, на мен ми е много по-лесно да съм в това положение, отколкото изправена под 90 градуса. Това е гребният тренажор, много хубав уред. Искаш ли да го пробваш? С удоволствие. Изглежда доста интересен. Да, хората се плашат от него, защото не е толкова популярен. Да седна ли? Да, сядаш на седалката. Искам да ви кажа, че е един от добрите кардиоуреди, защото тук, ето с тази стрелка, можеш да променяш съпротивлението на самия уред. Сложи краката вътре, тук си нагласяш номера на обувките, ама сега просто ги пристегни. Хвани това. И полети. И полети, да. И имитираш гребане в лодка. Като много внимаваш, торса ти трябва да е перпендикулярен на оста, по която се движиш. Не трябва да има опъване назад, за да не влиза в кръста, евентуално да не нараним кръста. Давай. Така? Да, дърпай. Перпендикулярна. Пусни сега до тук. Така, айде пак. Даваш много кръста назад. Вики, ниво пъп, го дърпаш. Да. Хоп. Айде, пусни. Хубаво пусни до отпред. Да, това е. Участва всеки един мускул от вашето тяло. Намираме се в студиото на Коса и стил с нашата участничка Марина, която потърси помощ от професионалния стилист Диана Петкова. Защо ни потърси Марина, ще разберем от самата нея. Здравей, Марина! Здравейте! Всичките ми приятели винаги ми обясняват, че в офиса трябва да съм по-делово облечена и по-елегантно. Аз никога не съм се чувствала добре в елегантни дрехи. Винаги съм се обличала спортно. И по тяхно настояване съм решила да потърся помощ от специалист, защото сама не бих могла да подбера елегантни дрехи. Чудесно! Ето го и специалиста. Здравей, Диана! Изключително ми е приятно. Здравейте! Аз съм Диана Петкова и освен артистичен директор на салони Коса и стил, днеска вие сте ми на гости в качеството ми на стилист-имиджмейкър, завършил школата за имиджмейкъри в Санкт-Петербург. Особено ми е приятно, че днес клиента ни е такава млада и крехка дама, защото аз смятам, че красотата е навсякъде около нас и в един делови класически стил също можем да открием нещо красиво. Още повече, че работата, която се занимава Марина, изисква този стил. За да изградим новия образ на Марина, са необходими да зададем няколко въпроса. Така разбрах от теб. Можеш да започнеш направо с въпросите. Всяка една успешна имидж консултация започва с една анкета с базови въпроси за получаване на информация, за да може да се създаде един образ на клиента, т.е. да отговори на неговите очаквания. В случая
Разбирам, че работното място на Марина е офис. Длъжността, която заема е Продуктов менеджер. Продуктов менеджер. Това, с което днес сте облегчени, предполагам, че обикновено изглеждате по този начин. Така че, може би, нагледно можем да онагледим промяната от един натурален и спортен стил, в който Марина обича да се облича, с нещо малко по-елегантно и с нещо малко по-делово. Какво харесваш себе си? Косата, може би, която рядко я пускам. Очите не може да не харесваш, хайде къде. Добре, очите, но без грим малко бледа изглеждам и очите не изпъкват обикновено, но не умея да се гримирам. Така Добре. Че и за очите не мога да кажа, че ги харесвам. Ние като жени, виж как веднага ти правим комплименти, казваме, че ние също ти харесваме очите. Аз дори бих казала и устните, но преди малко ти спомена, че не особено ги харесва, защото като сложиш червил изглеждат прекалено големи, а ние знаем, че в момента масовата тенденция да се оголемяват устните, ти просто си щастливка. Хайде да те попитаме и какви цветове преобладават в твоя гардероб. Тъмно-синьо, тъмно-зелено. Иначе харесвам ярки и светли цветове, но не мога да си подбера добре цветовете, но тъмните определено сякаш ми стоят по-добре. Марина, ти много ме зарадва, защото в предварителния разговор аз имам все пак някакво изградено усещане за тебе, а то е, че ярките цветове са много подходящи за тебе и ми е много приятно в момента да го чуя от твоята уста. Значи ти интуитивно усещаш, че ярките цветове са много подходящи, просто имаш един страх от това как да ги подбереш правилно. Така ли да разбирам? Да. Чудесно, чудесно. Какво впечатление искаш да създадеш у околните? На работа определено искам да създам впечатление на по-голям професионалист. Може би на по-сериозен, на по-отговорен човек. Да, защото клиентите трябва да ми имат доверие, а когато изглеждам така, явно не съм много предразположена. На една делова дама. Да. Има ли нещо, което искаш да скриеш в себе си? Недостатъците, разбира се. Чисто визуалните, външните. Да. Има ли такива? Разбира се. Добре. Съм чувала жена да казва, че няма недостатъци. Да, в момента даже искам да кажа само една такава малка вметка, че обикновено не говорим за недостатъци в нашото студио. Говорим за нюанси в характера или в фигурата. Така че всеки има някакви нюанси, които обаче трябва да отвлече вниманието от тях и да го привлече на достоинствата към фигурата или към характера, за да може те да изпъкнат и да създадем образа, който ние искаме да получим и може би който ние сме, а хората не виждат у нас. Може би вече е време да започнем с цветотестирането. Нямам търпение, предполагам Марина също. Продължаваме с следващата стъпка. Диди, кажи ни защо облякохме Марина по този начин. Основната задача на имиджмейкърството, това е да накараме човека да извади най-доброто от себе си. Тоест да изглежда възможно по най-добрия начин, използвайки неговите природни дадености. А как можем да видим неговите природни дадености? Като махнем всичко излишно от него. В случая няма да събличаме Марина до голо, но ще я облечем в бял цвят, който е монохроматичен и абсолютно неутрален, за да можем да изчистим влиянието на цветовете, които тя е дошла днеска. Сложихме и тази бяла забрадка, за да може да оберем и цвета на косата, която тя естествено е направила в фризьорски салон, а не е родена с този цвят. Естествено няма никакъв грим. Това е също едно от задължителните условия, за да направим цветотестиране, за да можем да видим естествения тен на лицето, естествения цвят на очите и естествената коса. Първо започваме цветотестирането, като вземем две платчета или две салфетки с еднакъв цвят, розов, но в единия случай имаме студено розов цвят, в другия случай топъл розов цвят. Когато наложим единия или другия цвят, човек сам усеща с кой цвят се харесва повече. Започваме първо с топлия цвят. Когато сложим един цвят до лицето ти, ако клиента ни е топъл цветотип, кожата му ще изглежда по-свежа, ще има блясък в очите, ще се подчертаят естествените устни, цвета на окото. Ако този клиент е с студен цветотип и му наложим топлия цвят, ще усетим една жълтавина на лицето и на кожата, което ще създаде един уморен вид. Поглеждаме. Аз лично много харесвам Марина с този цвят, който е по-скоро цвят на сьомга. И сега, за да видим кой розов цвят се отива повече, топлия или студения, махаме топлия цвят, слагаме студения
Как я поглеждаме? Според мен, когато сложих този розов цвят, аз първото, което забелязах е леките синини под очите. Това на мен на първо място ми грабна окото и другото, което леко устните ми изглеждаха леко по-синкави. Мисля, че много лесно определихме топлия и студения тип, защото самата Марина е убедена в това. По някой път се случва друго. Клиента харесва един или друг цвят и е много така убеден, че този цвят след като му харесва, той му отива. А това е съвсем различно. Това, че ние харесваме един цвят, не значи, че той стои добре на нашата кожа. А мислиш ли, че много често се ръководим от това какъв цвят е косата ни, какъв цвят са очите ни, дори не до толкова какъв цвят е кожата на лицето ни? Ако се ръководим от това какъв цвят сме си боядисали косата, съгласна съм, че това не е правилният подход. Защото ние можем да се пребоядисаме когато и както пожелаем. Въпросът е следния: как с минимално подчертаване на цвета на косата или минимална промяна в тена на лицето, в смисъл на изчистване на тена, а не промяна на цвета на тена или поставяне на изкуствени цветове от сорта на автобронзанти, нали? Тогава разбира се, че ще си променим тена на лицето или ще боядисаме косата, или ще сложим някакви лещи с някакъв друг цвят. Можем тотално да се променим и да влезем в друга визия. Но това вече е тенденция, не е свързана с натуралното ни състояние, с това, което ни е дадено. Не, че не можем да го направим. Можем, но това изисква повече усилия, а в случая знаем, че дамата обича по-спортен и по-натурален стил и искаме минимално да й отнема време и усилия да изглежда добре. Освен на цветоанализ в нашото имидж студио, ние правим анализ на личния стил, който включва анализ на фигурата, анализ на формата на лицето, избор на аксесуари. Минаваме през едно много интересно преживяване, което много от нашите клиенти просто смятат, че е кулминацията на имидж услугата, а това е така наречената ревизия на гардероба. Тоест отиваме в клиента си, той си изважда дрехите, които смята, че носи в момента, а не тези, които въобще ги държи в гардероба, да започва да ги облича като комплекти и ние разделяме тия дрехи на 3 купчинки. Едната купчинка тия дрехи, които стоят перфектно, втората купчинка дрехи, които стоят добре, но трябва нещо да се добави към тях, за да стоят идеално. И третата купчинка дрехи, това са дрехи, които никога не трябва да облича нашия клиент. И последната стъпка в имиджмейкърската услуга, това е пазаруване с консултант. Тоест ние предлагаме да отидем с нашите клиенти в магазините, които те харесват, които те са ни споменали предварително в анкетата, че обичат, харесват тяхните силуети, да намерим дрехите, които на тях биха им стояли добре, т.е. по наш вкус, но да са според тяхните дадености и възможности. Да пристъпим към следващата част, но преди прическата ще отидем до магазин Ваяна, в който след цветоанализа Марина ще пробва няколко дрехи. Срещна ни във фирмата един от дизайнерите, Мариета Харизанова. Здравей, как си? Здравейте, изключително ми е приятно да ви посрещна в нашия магазин. Тук ще можете да видите нашата колекция, както и плода на нашия труд. Накратко мога да ви запозная и с тенденциите за настоящите сезони, пролет и лято, като ще се спра предимно на силуетите, цветовете и материите, които ще бъдат най-актуални. Силуетите, които ще се използват, са по-свободни, по-лежерни, като полите остават елегантни и тесни във всякакви вариации на дължина, около коляното, малко над коляното, малко под коляното. Нови обаче ще бъдат и линиите за поли, които са малко по-широки, малко по-свободни, които много хубаво биха могли да се комбинират с затворени сандали или тип ниска бота. Роклите остават в два варианта, по-свободни, с А-образен силует или вталени и тесни, които са по-подходящи за официални поводи и за събития.
Панталоните също са няколко вида. Повече ще се използват тесни панталони, които много добре се комбинират с по-широки блузи, с сака. Но тук навлизат и така наречените широки клоширани панталони, които пък ще са по-подходящи за по-екстравагантните дами, които обичат да са по-забележими и да показват модното в себе си. Цветовете ще са в по-нежната гама, небесно синьо, бледо лилаво, бледо розово. Също така при костюмите остават по-елегантните цветове, тъмно наситено синьо, по-светли нюанси на синьо, бежево в някои варианти. Също така навлизат оранжево, жълто, тип горчица, както и ярко жълто, наситено тревисто зелено и естествено крюто и черното също си остават доста актуални, като особено комбинацията бяло-черно, тя ще си остане актуална поне до следващия зимен сезон най-рано. Чудесно, сега с интерес очаквам да видим какво ще подбереш и за нашата участничка. Ето тук са някои от моделите, като панталон съм подбрала ето този панталон, който тук може да се види, че е с по-тясна кройка, което подчертава дължината на кръка и прави един много приятен, елегантен силует на всяка дама. В комбинация с ето тази дантелена блуза, това е така наречената памучна дантела и отдолу е комбинирана с 100% копринен плат, изключително удобна, дишаща материя и с доста елегантен детайл в задната част, който загатва за една доста по-модерна визия. Този аутфит би могъл да се комбинира и с ето това сако, което пък е подходящо, ако повода стане малко по-изискан. Например, би могла да бъде с блузата и панталона през деня, а ако и се наложи да отиде на коктейл или на вечеря с някой клиент, веднага може да добави това сако и по този начин вече да стане една по-елегантна, Или просто като връх на дреха може да се използва сако. Друго, което също смятам, че би било интересно, е ето това сако. То е със скрито закопчаване, изключително елегантно. Плътът е структуриран жакард в памучен вариант, с много добра форма, стои изключително елегантно и също е подходящ както за дънки, така може да се комбинира и с по-официална рокля или панталон и може да се получи една доста по-елегантна и официална визия. Вижда се този хубав крак, който има тя. Оптично изглежда по-дълъг, по-тесен, по-елегантно, изключително добре подчертава нейната линия. Тоест развихме мита, че панталоните са за високи хора. Точно така. Просто това е огромна разлика с това, което видяхме преди малко. Също както се подчертава много добре и нейната талия. Сега тя изглежда доста по-елегантно. Има малко по-ежедневна визия, отколкото преди малко и е доста подходящо за офиса, за някакво по-неофициално събитие, но с сакото вече става по-официално и елегантно. Блузката може да се носи също така и с дънки или с някакъв по-удобен панталон, по-спортен и по този начин може да се комбинира в няколко различни аутфита и да се получи различен ефект на въздействие. Също тази панделка е много интересна тук, която, примерно, ако тя комбинира с една елегантна черна пола и вече би могла дори на коктейл да отиде по този начин, защото тя е достатъчно атрактивна за хората, които ще присъстват там. Ето го и следващия тоалет. Вау! Каква реакция! Изглеждаш невероятно, заповядай при нас. Предполагам, че самата ти нямаш търпение да се видиш, но това ще стане съвсем скоро, след като преобразим останалата част от теб. Измерваме разстоянието, което ни е нужно. И просто сме получили първата линия, която за нас вече е най-важна.
Така сме определили колко трябва да бъде къса или дълга косата. Много често виждаме едни хубави прически по списанията, които аз лично не знам как се поддържат после в реална среда. Идват ли при теб клиенти, които казват, искам да ми направиш тази прическа и ти да ги разубеждаваш, че това е прическа, която не могат да поддържат после? Разбира се, че аз винаги казвам това, което вие сте харесали от списанието. Нали се сещате колко дубъла и колко снимки има, за да изглежда тази коса по този начин. На всичко отгоре какъв голям екип стилисти, фризьори, фотографи, визажисти работят, за да изглежда въпросния модел по този начин. Аз мятам, че най-добре е един клиент, който желая да посети салон, за да си промени визията, по-скоро да погледне какво правят в този салон, защото аз от собствен опит мога да кажа, че ние в нашия салон постваме почти всеки ден по няколко клиента и това са реални хора с реални професии, реални визии в реално време. Така че това не е режисиран модел с 1,80 ръст, нали, коса до кръста и там всички екстри на пропорция на тяло и на фигура и на коса, а това са хората от ежедневието ни, всеки, който може да мине по улицата и да влезе в този салон. Така че това за мен е много по-реално да видиш работата на фризьора ежедневната, а не тази, която той е направил за някое списание. Марина, как си? Толкова коса падна. Притеснена ли си? Не. По-лека ще ми бъде косата и даже се вълнувам да се видя. Най-важното в случая наистина е да улекотим косата, да стане по-лесна за ежедневната и грижа да бъде по-малка и съответно да подчертаем пак, както казахме, чертите на лицето, защото наистина при такава голяма коса много трудно можеш да видиш лицето, то остава на заден план, а все пак косата е тази, която прави лицето ни красиво. Правим грим, който за Марина ще е по-удобен и по-удачен като ежедневна грижа, ако тя реши все пак да поддържа този имидж, който днес сме и създали, който да отнема сравнително малко време. Продуктите, които използваме, се стараем да бъдат по-естествени на водна основа, да не съдържат много масла и силикони. Кожата единствено и само при нея има нужда от хидратация. Нямаме нито някакви сериозни бръчки, нямаме някакви сериозни петна, недостатъци, релеф на кожата нямаме, тургора е много добър. Тоест, просто днеска ни е щастливия ден. При такива дами с синьо-сиво-зелени очи, които се менят при различна светлина, една от препоръките е да не се използва никога черно като цвят, било то на молив, било то на спирала. Сега, ако случайно пък не разполагате с друга спирала, разполагате само с черна, тя да бъде нанесена само еднократно, т.е. да не се натрупва. Въпреки че, както виждате, освен косата, миглите и веждите също са светли. Задължително има нужда от подчертаване, но в природата и въобще в имиджмейкърската наука има един принцип на подобието, т.е. никога не трябва да отиваме в прекалена контрастност или в прекалена затъмненост, ако човека, клиента не ни е толкова тъмен, така че след като тя има една по-светла визия натурална, дори грима, който правим, трябва да бъде малко по-умерен и малко по-в светли тонове, плюс потъмняване на мигли и вежди. Не трябва да бъде до край потъмнено, в малко по-средните гами предлагаме на по-дълбоко кафевия цвят тук в случая. Приключихме с преобразяването. Остана Марина да види крайния резултат и да прецени дали е доволна или не. Марина, готова ли си? Да. Нямаш търпение, така че няма да те бавя да те питам въпроси. Можеш да се обърнеш и да се погледнеш в огледалото. Промяната наистина е пълна.
Няма да губим повече време, отиваме при човека, поръчал твоята промяна, който ни чака в заведение Кръстника. Благодаря за изненадата. Така приключи преобразяването на Марина. Надявам се да си доволна от емоциите, които изживяхме заедно. На мен беше много приятно. Беше голямо преживяване, със сигурност. Това беше всичко от нас този път. Ако вие искате да участвате в рубриката ни Пълна промяна, запишете се във Facebook страницата на предаването.